Мачвам два мача в 2 минути. За събота големия финал между ПСЖ и Арсенал. Отново има Бетфан без риск на Бетфан БГ. Виждате, напускаш арена пред 70 000 души, срещат се двата най-добри отбора към този момент в Шампионска лига. Може да кажем, че ПСЖ с последните 8 мача Шампионска лига, 6 победи, 2 равни, като равните срещу Байер Мюнхен и Монако, изравняват ги буквално в последните секунди, докато Арсенал 8 мача, 5 победи, 3 хикса. Малко на Мунти се домъкнаха до този финал, не успяха да играят с най-добрите отбори в Европа. Какво мога да кажем също, че миналата година на полуфинал отново се срещнаха ПСЖ и спечели и двата мача. И двата мача имаше над 11-12 удара. Арсенал от своя страна играят нисък блок, прибрано, разчитат на статични положения, бърз преход в атака. Очакваме матча да се развие горе-долу по същия начин. ПСЖ ще напада, ще държи топката, ще бие повече удари отдалече. За контузените няма важни отсъстващи и наказани. Очакваме ПСЖ да го спечели този мач на 2,40. Мога да ви предложим едно комбо също, да опитате ПСЖ да спечели точен удар на Дуе и на Парацхелия на 5 коефициент. Втория мач за събота, който ще ви покажем, е от бразилската лига между съставите на Фламенго и на Коритива. Виждате втория срещу шестия. Фламенго може да кажем, че бяха с 100% в актив като домакин, но последните два мача направиха равен и завниха ги в 97-та минута, загубиха голямото дерби от Палмерес с 0-3 и трябва да се реваншират задължително на Маракана пред своите фенове. Всички знаем Маракана къв стадион е най-негостоприемния в Бразилия. От своя страна Новака Коритива представят се доста добре като гост, но идват на един разярен гигант като Фламенго и очакваме Фламенго да го спечели този матч, да останат близко до Палмерас и да отбележат също така над гол и половина.